Пазарът в Агридженто, Сицилия, може би е едно от най-автентичните и колоритни места, които можеш да посетиш. Само чуйте естествените звуци, които нямат нужда от музика за фон. Dai, tre pacchi di gelo, 3 pacchi di gelo. Пазарът се провежда всеки петък от 7 до 1 следобед и е сицилианската версия на женския пазар и елинци, но на стероиди. Днес се разходихме от любопитство да видим какво има и да си набележим за следващия път, защото чакаме жълтия смек хладилник, а в тази жега нищо не би оцеляло. На този пазар буквално можеше да намериш абсолютно всичко. От пресни маслини, салати, през различни видове сирена и кашкавал, зеленчуци, плодове, месо, прясна риба, както и разбира се всякакви китайски дрехи и боклуци. Много беше интересно как абсолютно всички плодове и зеленчуци бяха разпръснати буквално върху едни огромни маси, от които ти просто отиваш и си избираш сам. На нито една маса не видях надпис "Не пипай". За мен, разбира се, най-интересното беше просто да наблюдавам местните и хората как си пазаруват, как си комуникират един с друг, какво си избират, да наблюдавам езика на тялото им, защото абсолютно нищо не разбирах и някак си да попия от тяхната култура и начин на живот точно през този пазар. Това беше 14-ти епизод от поредицата Sicily Home Diaries. Можете да ме последвате за още епизоди.